Здравейте, в това клип ще си говорим за разликата между HDMI и DisplayPort. HDMI е създаден основно за телевизори, конзоли и плеери. DisplayPort се ползва по-често при монитори, лаптопи и като цяло професионални дисплеи. HDMI има три версии: HDMI 1.4, 2.0 и 2.1. 1.4 поддържа 4К до 30 Hz, 2.0 поддържа 4К до 60 Hz и 2.1 поддържа 8К 60 Hz и 4К 120 Hz. Докато DisplayPort има цели 4 версии: 1.2, 1.3, 1.4 и 2.0. 1.2 поддържа 4К до 60 Hz, 1.3 поддържа 4К до 120 Hz, 8К до 30 Hz, 1.4 поддържа 8К до 60 Hz и 2.0 поддържа 16К до 60 Hz. DisplayPort е по-добрият вариант за гейминг, защото е по-съвместим с G-Sync и FreeSync. G-Sync е при Nvidia, а FreeSync е при AMD. Също така DisplayPort позволява няколко монитора с един кабел, докато HDMI трябва всеки монитор да се свърже с отделен кабел. При избора на HDMI или DisplayPort трябва да се замислите дали сте от хората, които играят игри и искате да се възползвате от по-високото качество, докато при HDMI може да си от хората просто искат да се свържат телевизора, конзолата или да си направите домашно кино във вашата стая.